Тя живее на високи обороти. Мая Стоилова, шампионка на България по фрирайд, инструкторка по сноуборд и уиндсърф. Мая е най-щастлива, когато диша планински въздух, когато се спуска по неотъпкан сняг и щом получи новата си мисия от Експлор България. Всеки грам от мускулите му е истински, а всеки грам злато от медалите – заслужен. Участникът на олимпиадите в Сидни, Атина и Пекин, рекордьорът Георги Палазов, сега е призован и потегля с групата изследователи на National Geographic Channel България. В своето царство тя съживява диви същества, бродили по земята от праисторически времена. Надежда Карастоянова е археолог и мисията на Експлор България, която получава днес, ще е по екстремния й вкус. Надя се е спускала в пещери и гробници, от които потръпват даже най-силните мъже. Знанието е сила. Затова Васил Попов се чувства уверен. Той е биолог и еколог и заедно с останалите изследователи на National Geographic Channel се включва смело в приключението, което предстои днес. Съобщението е получено, посоката е избрана. Експлор България разкрива неочаквани и вдъхновяващи места от страната. На къде караме? Самоков. Нали към Мальовица. Самоков, Гоедарци и посока Мальовица. После страшното, къде? Страшното. Страшното е в Рила планина. Рила, знаете ли името и откъде произлиза? Къде? Той има малко тракийски происход и значи пълноводната планина. Страшното езеро, мисля, че прозрачността лятото стига до супер много. Някой знае ли какво е това? Мисля, че около 5 метра, 5 и нещо. Ето, може да плуваш, Жорка. Да, като за мен, аз казах прозрачно, идеално за мен е за гмуркане. И Рива си го е заслужила. Това и според мен. Там тръгват ни от най-големите реки на България, като Искър. Освен това имал над 200 езера, мисля, че броем беше нещо сорта. 233. Точно да си мислех да попитам дали някой знае колко са. 233 са, като близо 170 от тях са с глациален произход. Много малко от тях са на първи етап от своето развитие, което значи, че са съвсем млади и въобще не са развити. Едно такова езеро е именно Страшното езеро, на което ние отиваме в момента. Васил носи много информация от предварителното проучване на Страшното езеро. За да достигнат целта, изследователите ще трябва да се изкачат на височина около 2455 метра. Популярният туристически маршрут върви през долината към хижа Мальовица и едноименния връх. Но нашите изследователи тръгват в друга посока. Предстои им да се изкачат към Прекоречкия циркус. Това е една от вдлъбнатините в релефа на Рила, причинени от ледници, простирали се тук преди хилядолетия. Това е най-красивото на Мальовишката долина. През цялото време виждаш върха. Макар и ледниковата епоха да е отминала, планината е пълна с изненади. Време е Мая да помисли за най-смъртоносната от тях. Тук е едно много хубаво място за почивка. Така малко гръбчета да починат от раниците, но и мисля, че е най-доброто място да поправим екипировката, понеже ни предстои така малко по-сериозно изкачване по Вълчия улей. Тук нататък сме в доста лавиноопасна долина и затова ще направим един тест дали наистина работят пипсовете. Това не е излишно губене на време. Мая екипира всички с лавинни предаватели. Ако лавина връхлети групата и някой бъде затрупан, сигналът от уредите ще скъси времето, за което останалите изследователи могат да го открият. Без въздух под плътния сняг, границата между живот и смърт е въпрос на броени минути. Да видим дали ще отчетат, че работят. Само искам да минете тук при връхчетата на ските ми. Васко, давай да те чуя. Окей, да. Давай към надето. Жорка, ти. Окей, сме всички. А сега напред към Страшното езеро. Но толкова ли е страшно то? И защо всъщност се казва така? Васил е готов да отговори с една интересна история от миналото, но допуска грешка в настоящето и тя се заплаща. Дори една несигурна крачка
Показва на Васко какво може да се случи, ако се разсееш. Чист късмет е, че изследователят биолог не се свлича надолу във вълчия улей. Браво! Живи сме! Как си? На тази височина планирането на риска е въпрос на оцеляване. Добрата екипировка не е лукс, а животоспасяващо средство. Без да искат, изследователите отново се замислят над името на своята цел – Страшното езеро. Няма ли прокоба в това название? И в самото място. Време е Васил да продължи своята незавършена история, която датира от 30-те години на миналия век. Легендата Страшното езеро е свързана с Христо Йончев, който е художник от Самоков. На времето той идвал тук да рисува Страшното езеро и си направил в местността едно малко заслонче. И докато рисувал, се извива някаква страшна буря, много гадно време става, нали? Да. И той много се оплашва. И събрал си набързо нещата и кукнал да бяга. И по пътя го срещна някакви хора, които го познавали, нали? И тръгнали в обратна посока, точно посока Страшното езеро. При което го видяли толкова оплашен и го попитали, нали? Какво става, нали? Защо си толкова оплашен? И той им казал на тях: не дейте да ходите там, защото там е страшно, нали? И от тогава станало всъщност името Страшното езеро. Има няколко начина за проникване в тайнствената красота на Рила, най-високата планина на Балканския полуостров. Нашите герои избират снежния път. Изкачването през зимните месеци изисква сериозна подготовка, но се отплаща с гледки, които спират дъха. Ние тук струмната част я минахме вече. Ето насам. До тук трябва да стигне. Там ли е Страшното езеро? А тук е. Зимната планина не е тропически плаж, но слънцезащитният крем тук е също толкова важен, както и на морето през август. Ето и един тънък съвет, който получаваме от опитните планинарки Майя и Надя. По време на преход през снега или спускане с ски, трябва да мажем не само челото и скулите на лицето, но също така и носа от долната страна. Защо ли? Снегът отразява слънчевите лъчи и ако не вземете мерки, ноздрите ви ще изгорят преди да сте усетили. Значи следваме зимната маркировка. Тя винаги е с черно и жълто и всъщност ни показват и колко броя колчета ни остават до края на маркировката. А тези отгоре, градусите, дето са 120, 268, ни показват в каква посока ни се намира следващия кол и на какво разстояние отдолу метрите. Дори когато си мислим, че ги няма, четириногите обитатели на зимна Рила са тук. Пестеливи следи по снега ги издават. Успяваме да зърнем един див бозайник от семейството на кухорогите. Той е записан в червената книга, но за щастие все още може да се срещне по непристъпните склонове на планината. Това са дивите кози от вида рупикапра. Водата е живата енергия на Рила, събрана в езера като Страшното. Сега езерото е невидимо и замръзнало. Спи. Но когато се открие от снега, то впечатлява с бистрия си тъмносин цвят и почти правилната си овална форма. Страшното езеро е най-голямото и най-високото от езерата в прекоречкия циркус на Рила. Водата в него е със същия състав, какъвто е бил преди хилядолетия, защото в нея липсват биогенни елементи. Езерото е много богато на кислород. Такива водоизточници са нещо като машини на времето и дават на изследователите информация, която показва как се променят климата и хидросферата. Накрая. Резиденция Бояна. Заслон. Значението на тази прекрасна българска дума най-добре се усеща тук. Вътре скромни дървени нарове на 2 етажа и печка с дърва, а отвън груби каменни стени. Малката къщичка се слива с скалите в пейзажа. Но тъкмо заслонът ще ви предпази от хищния студ, ако се решите да пренощувате край Страшното езеро. Езерото къде е? Ти не го ли видя? И то първо да виж, всякъде е бял. Завъртили сте от 80 градуса. Годе. Но искам да отида да пробием една дупка и да вземем малко вода, да видим. Горка, ние сте... Може да пуснем едно тигелче.
Може да си покатериме там, и докато те копаят дупки, ние се поизкефим малко. Васил ще вземе проби, които да отнесе в лабораторията. А останалите изследователи очакват и нещо по-прозаично. Вкусна прясна планинска вода за супа и чай. Разбира се, ако Надя успее да пробие леда. Тръгна. Добре, че с Жорката ожедняхме нещо след това катерене нагоре. Супер! Сега ще изкараме малко чай и супа да се поява. Супер! Ако не стигне, ще се върне. Докато учените изследват, а лудите глави се налудуват, нощта идва на власт. В заслона е топло и е уютно, макар и само на метри от страшното езеро. Ето я и тайната. Зимната планина е страшна само ако си сам. Но те са 4 приятели, партньори, откриватели. Васил, Надя, Мая и Георги. Изследователите на Експлор България. Проектът, който разкрива съкровени кътчета от родината ни.